Това видео ще ви покажем как може да създадете анкета и как да използвате модул гласуване. Тук можете да създавате и управлявате анкети за гласуване по важни въпроси в хода. Виждате списък с всички анкети, тяхното състояние, дати, брой гласували и зададени въпроси. За да създадете ново гласуване, натиснете върху бутона Нова анкета. Попълнете следните полета. Заглавие, например ремонт в хода. Начална и крайна дата, изберете времевия прозорец на гласуването. Изчислява се на база, изберете между общи части, идеални части или други допълнителни полета. Добавете файл по желание, свързан с темата. Следващата стъпка е формулирането на въпроси. В поле въпрос изпишете, например, съгласни ли сте да се ремонтира входната врата. Поле описание добавете обяснение или контекст за гласуващите, примерно оферта или други допълнителни източници. Опции за отговор: да, не, въздържал се, разделени с запетайка, като вие имате възможност да попълните и свои такива. Запис на анкетата. След като попълните всички въпроси и опции, натиснете Запиши, за да се финализира анкетата. Последната стъпка е изпращане на съобщение до собствениците. Системата ви изписва съобщение, че анкетата не е изпратена към живущите. Натиснете бутона Ново съобщение и изпратете анкетата към живущите като свързан запис.